Здравейте, приятели! Днес ще покажа моя скин. Чуйте пак това тъпо нещо. Днес ще покажа моя скин, който аз създадох. Нещо като пишеме тук Стив. Сега да зареди. Пишеме Стив и... не, това не. Ето оригинал штракаме на Стив. И аз го направих така, че половината е Ендърмен, половината той е Спайдърмен, как се казваше. На Веном, той е Спайдърмен Веном. Тук се казва, бъгна са. Просто, ето. Да, така го направих, само да ви кажа дали ви харесва. Сайта всички нова скин. Ще го давам, ще го има в описанието. Това скин, който иска да създава. И също, май с този клип го качих. Не знам. Също пак да ви кажа, че няма да снимам пак известно време. Много съжалявам. Много съжалявам. Няма и... когато на 5 януари, когато тръгнем на училище, може да правя фейсбук страница, фенскайп. Може да си ги направя. Ако си направя, ще ги поставя някакъв нов клип. И затова, ако ви хареса скина, дайте палец нагоре. Ще ви дам скина, ако някой го иска да играе Майнкрафт. Или ако ви хареса. Ето даже и сега ще го направя да ходи. Аз много не съм го обработил, много не се занимавах, но ето за това само си е така. Но ще го направя и стоп казах. И за това абонирайте се, дайте палец нагоре, ако ви хареса тоя. Харесате и